Днес правя информативно видео, в което ще ви обясня по-подробно защо не качвам толкова често и ще се опитам да подобря това. Не качвам толкова често, защото нямам чак толкова много време и се надявам да ме подкрепите, т.е. да харесвате клиповете, да се сабскрайбнете, такива неща. И ако може да ми дадете идея за клип, т.е. за игра, за която да направя клип. Дори играта се намира в интернет, каквато и да е играта, дори да се наложи, че трябва да се купи чрез Steam или чрез Origin, пак ще измислим нещо, за да мога да намеря играта. И с нещо, което може би друго да искаме, подкрепата, т.е. да дадете по един лайк, по един сабскрайб на клиповете, които качвам. Опитам се колкото се мога повече да зачестя качването на клипове. И благодаря на всички, които изгледахте това видео и за обърнатото внимание, и до скоро.